Здравейте, приятели! Всеки 10-ти човек в България има поне един познат, който боледува от псориазис. Това кожно заболяване се характеризира с прекомерно производство на кожни клетки, което води до натрупване на мъртви клетки на повърхността на кожата. Основната причина за това е неправилната реакция на имунната система, която атакува здрави кожни клетки. Псориазисът може да бъде отключен от различни фактори, като стрес, инфекции, наранявания или генетична предразположеност. За облегчаване на симптомите на псориазис и подобряване на състоянието е добре да се следват някои препоръки. Първо, строга здравословна диета. Консумирайте зеленчуци и плодове с ниско съдържание на захари. Приемайте повече ядки и бобови растения. Опитайте се да се храните с висококачествени растителни масла, като ленино масло или пшенични зародиши. Второ, хидратирайте вашата кожа с висококачествени кремове и лосьони с доказано качество. Това може да помогне с сухотата и лющенето на кожата. 3. Избягвайте тригери. Опитайте се да избягате фактори, които обострят псориазиса, като стрес, алкохол, тютюнопушене и лекарства. 4. Слънчева светлина. Полезно е излагането на слънце, но е добре да защитим кожата от слънчеви изгаряния. 5. Хранителни добавки. Както знаем, появата на псориазиса е свързана с имунната система и с клетките и е необходимо да приемаме хранителни добавки, за да стимулираме клетките и да ги поддържаме в добро състояние. Освен това, ние също така зареждаме и нашето тяло чрез приема на хранителни добавки, като алоe вера, защото алоe верата има над 80 ползи за здравето, без съхранителни вещества и също така е много полезна за клетките, полезна за метаболизма, пречиства кръвта. Освен алоe вера е добре да се приема и омега-3 масни киселини, добре да се приема и куркума. За въпроси или консултация с мен оставете ми коментар.